Много слабо ръкопляска за нещо. Ами доживяха 3 години чакам отново да се съберем заедно от всички, защото още не дърши глава ония купон от една една година. Много се радвам, благодаря много за любезно поздравяване и за любовството и много се радвам, че отново може да бъдем заедно и още повече за това, че точно с вас е паркет, откривам многогодишните коледните празници. Здравейте!